крана. Да. Съответно с този ключ Така. се развива и се почиства филтърът. Филтърът е с прозрачен буркан и може да се види кога евентуално е замърсен. Това е когато има авария, някъде е спирала водата и веднага ще видите дали са ви пуснали. Водата, вървейки, минава през тази линия. Това ви е UV лампата. UV лампата работи постоянно с захранването. Ето тук ви го изписва. Ако има някакъв проблем, съответно ще ви изпише и започва да издава звуков сигнал. Добре. Те можете да работите без UV лампа. Направили сме го като байпас. Съответно водата... Не желаем, ще сме с UV лампа. Да, ако желаете да работи UV лампата, този кран трябва да е затворен. Виждате ли как? Разбрах, да. Това е пътя на водата. Така, когато евентуално се наложи нещо да се случва за UV лампата, тези два крана се затварят, а се пуска този и водата започва да върви по този начин. Разбрах? Мекотителната станция работи в интервали. Тези интервали съответно има самата система е така проектирана, че на определено време се прави на цикли, които има едно изчистване на водата, което сме го направили тук отзади. И е хванато с гъвкава връзка, е хванато за да захрани и да отиде в мръсния канал. Тук ще дойде вода до тук, с времето това нещо. То ще дойде. Да. Видях там, има че има, резервен чувал, който сме ви оставили. Напълва се и тук няма никаква... И си допълвате, когато Добре. До тук. Важно е, че и тук имаме байпасна връзка. Тоест, можем да затворим тези два крана и да отворим този кран и можем да изключим самата омекотителна, ако има някакъв проблем. Да. Тук може да работим автономно, без... Да. Все пак то ще ми светне тук, ако има някакъв проблем в омекотителната. Да. Направили сме го по този начин да може всяко да си е автономно. Когато решите, може да ползвате само това и това. Може да ползвате помпата и съда, може да ползвате помпата и омекотителната, помпата и UV лампата. Винаги даваме на клиента много варианти, той да реши как ще го ползва. Напълваме съда. Тук имаме една L задвижка, която определя вътре с електрически поплавък, определя нивото на съда. Когато нивото стигне до L поплавъка, той подава сигнал на това табло. Това табло светва оранжево и съответно се затваря L задвижката.